В ролите влизат солистите Деси Стефанова, Николай Моцов, Иван Кабамитов, Евгения Рабаджиев, Петър Кунев, Нели Ненчева. Деси Стефанова, режисьора Иняцио Окипинто и асистент диригента Андреа Тарантино гостуваха тази сутрин в предаването още по темата. Пред Велизара Цонева Иняцио Окипинто сподели. Il melodramma italiano è rappresentato ancora oggi in tutto il mondo, non solo in Italia. Значи, италианските опери, италианската мелодрама и днес, нали, в цял свят се изпълнява на италиански език. In italiano. Per una serie di ragioni che riguardano... Като, нали, примерно, кои са така... причините riguardano gli effetti musicali ed espressivi e poetici della lingua italiana con quella musica. Имайки предвид музикалните изразителни средства и поезията на италиански език. Non dimentichiamo nemmeno che le principali opere di Mozart sono in italiano, quindi non era solamente много заглавия на Моцарт са на италиански. Quindi era una lingua assolutamente combinata con la musica, con il melodramma. Значи, самия език и музиката са много в комбинация. Certamente della traduzione che ogni traduzione, ma non solo всяка... dall'italiano al bulgaro. Значи, по принцип, при всяка това също и аз. Qualsiasi traduzione di due lingue. Значи, при един превод. E noi diciamo in Italia è un tradimento. В Италия ние казваме един вид предателство. Non si rispettano tutti gli effetti poetici. Не могат да се запазят всички поетични елементи. Иняцио Окипинто е роден през 1964 година в Палермо. Завършва режисура и кинематография в университета в Пиза. От 1990 съчетава успешно артистична, режисьорска и писателска дейност. През 2011 публикува сборник с трудове и анализи по кинематография, представени на фестивала в Кан. Като оперен режисьор поставя редица опери, работи за фундация Тосканини, автор е на либретото и режисурата на съвременната опера «Обречените поети» по музика на Марко Маса. През 2015 излиза неговия първи роман, за който са закупени филмовите права. Андреа Тарантино е роден през 1976 година в Сиракуза. През 1998 завършва консерваторията в Салерно с цигулка, а през 2002 се дипломира в специалност виола в консерваторията в Авелино, където година по-късно взема степен виртуозност цигулка. През 2013 става магистър по оркестрово дирижиране в консерваторията в Неапол. Специализира дирижиране с Рафаеле Наполи в Академия Катерина Гурска в Мадрид. Билети за представлението се продават в билетния център на Старозагорската опера.